Нека да не глави да се помолим, да чуем шепота на сърцето на Татко. Господи, дошли сме да чуем от Теб. Дошли сме, Господи, да чуем звука на сърцето Ти. Тук сме, Господи, за да вникнем надълбоко в Твоето сърце. Тук сме да Те питаме, Господи, какви са Твоите мисли за нас? Какви са Твоите мечти за нас? Тук сме, Господи, с копнежа да разкриеш плановете си, намеренията си за нас, за живота ни, за бъдещето ни, Господи. И ето ни, Господи, тук пред Теб застанали, гладни и жадни, с копнеж да ни наситиш и да утоли жаждата ни. Господи, говори на всяко едно ухо, говори на всяко едно сърце. И аз се моля сега, Господи, да направиш сърцата ни да бъдат от онази почва, която, Господи, покълва. Словото Ти покълва, пуска дълбоки корени. Ако сме разсеяни и отвлечени, Господи, с мисли какво ще правим със служба, къде ще ходим, какво ще правим идната седмица, с кого ще се видим, Господи, аз се моля, концентрирай ни, фокусирай ни върху Теб, върху Словото Ти. Защото Твоето Слово казва, че думите Ти са дух са и живот са. И ние сме тук, за да попием от този живот, за да вкусим от този живот. Говори ни, Святи Дух, за онова, което е в сърцето на Отец и Син. Амин. Амин, Господи. Съгласни ли сте с мен? Всеки път, когато кажа през времето, докато споделям от Словото, подобава на Бог да служим, вие да кажете с думи и дела. Искате ли да го тестваме? Естествено, аз ще го кажа във време, в което ви няма да очаквате. Това е с цел да може някакси да вникнете в темата и другата ми цел е да тествам будното ви състояние. Подобава на Бог е да му служим с... Добре, един брат казва, като го кажете, го кажете, като че ли вярвате в това. Та искам да го повторя. Защото наистина прозвуча като хора, като сякаш много не му вярват. Добре. Подобава на Бог да му служим? Браво. Браво. Можете, будни сте. Добре. Не знам защо, през цялото време, докато имах възможност да се подготвя за Словото, просто нищо не се открояваше, нищо не идваше в сърцето ми. Аз съм човек, който винаги е пълен с разсъждения, с записки, но момента, в който ми беше възложена задачата да споделя от Божието Слово, просто нищо. Вчера обаче, докато постех и се молех, по време на молитва разсъждавах върху много важна тема. И си казах, ето, темата е тази. Тази сутрин обаче Господ ме изненада и ми смени темата. И аз викам, Господи, аз нямам записки, какво ще правя? Имах толкова много други подготовки за службата. Знаете колко е готино, това е дума, която младежите много обичат, колко е готино, колко е яко да се подготвиш, докато децата крещят и пищят. Сигурно много служители и пастори сигурно ще ме подкрепят, защото са минали този път. Аз ги следвам. Но успях. Събудих се рано на ранина и успях наистина да се подготвя. Така че се моля наистина Господ да благоволи в това да чуете Божието Слово. Темата, за която тази сутрин разсъждавах и дойде просто наистина, докато се разхождах из кухнята и подготвях питката, беше, че преди това ще ви задам един въпрос. Нали знаете, че не само пасторите, които споделят Божието Слово, лидерите, които споделят пред амвона, са проповедници на Божието Слово. Нали знаете, че ние всички сме такива. Вярвате ли в това? Абсолютно. Ние всички сме проповедници на Божието Слово. Хвалителите са проповедници на Божието Слово.
Пеейки дадена песен, текстът е слово, което те декларират с устата си. Вярвате ли в това? Жената, която чисти, мие чиниите, пуска прането и докато пее, тя проповядва. Мъжа също проповядва. Нека да насърча малко и мъжете. Та се замислих на това колко много проповядваме на думи. Но колко много проповядваме на дела. Пареше тази сутрин това в сърцето ми. Колко процента проповядваме на думи и колко процента проповядваме на дела. Колко сме годни на думи и колко сме годни на дела. Колко сме ползотворни на думи и колко сме ползотворни на дела. И днес светът е пълен с думи. Виждаме ги по медията, виждаме ги в списанията, виждаме ги във вестниците, четем ги, слушаме ги, думи, думи и думи. Но днес много думи са лишени от дела. Днес много думи нямат своята тежест. Много често те губят и своята стойност. Библията на много места говори и за думи, и за дела. Разбира се, аз няма как да изследвам от Битие до Откровение всичките стихове за думи и дела, но си извадих нещата, които на мен ми направиха много впечатление, много голямо впечатление и всъщност те са малко неща, но неща, които наистина ще останат в сърцата ни след службата. Амин. Подобава и на Бог да му служим. Амин. Амин. Едно от нещата, за които се замислих, е за религиозните хора, защото религиозните хора са хората, които много говорят, но нищо не правят. Знаят свещените писания, но нищо не правят. Виждаме ги в живота на фарисеите, на книжниците. Бяха на първо място са да кажат кое е според закона, могат да те изобличат, могат да те коригират, могат да ти кажат къде си сбъркал, къде не си сбъркал. Но дойде ли момента някак си да ти го покажат с живота си, няма ги делата им. Сега, то няма го в записките ми, но сега докато ви говоря, се сетих за момента, в който двама души застават пред Бог и се молят и казват: благодаря ти, Господи, че не съм като онзи, който нищо не дава. Аз 2 пъти постя през седмицата, много давам, това правя, онова правя. Думи, но нямат никаква тежест. Може да каже какво е правил, но искам да ви кажа, че вие може да говорите, може и да действате, но делата ви да не бъдат под действието на Святия Дух. Това също е много важно да се замислим. Може да ги имаме думите и делата, те могат да вървят ръка за ръка. Но колко от думите ти основата им е Божието Слово? Колко от делата ти съответстват на Божието Слово? Хората, които много говорят, но нищо не правят, са религиозни хора. Знаят всичко, не правят нищо. Но вие може да попаднете на хора, които правят нещо. Но знаете ли, това са хора, които правят половинчати неща. Искам да ви кажа, че сърцето на Господ не го трогва да правиш половинчато нещо. Него не го удовлетворява да правиш половинчати неща, недовършени неща. Верен е Господ, който ще изпълни думите си до край. Казва до край. Господ обича нещата да бъдат извършени до край. На друго място казва, който стои силно, който стои, той не казва, който стои до другата седмица. Който и стои до нова година, ще бъде благословен. Който и стои до край, ще бъде спасен.
Така че религиозните хора са хората, които много говорят и нищо не правят или нещо правят, но до половината ги правят. Представете си някой да ви възложи задача да свършите нещата до половина. Следващия път няма да ви се има много доверие. Когато Исус се обърна към Натанаил, каза: Натанаиле, нали знаете значението на думата Натанаил? На Натанаил му каза Господ: в този човек няма никаква лукавщина. В друг превод се казва: на този човек може да му се има доверие. На него може да му се разчита. Истински син, в когото няма лукавщина. Представете ли си в момента Исус да се обърне към вас, да ви каже: ти си, Дани, моята дъщеря, в когото няма лукавщина. На теб може да се разчита, на теб може да се има доверие. Каква привилегия да чуеш тези думи, каква чест е да чуеш думите от устата на Исус, че на теб може да ти се разчита. И на друго място се казва Словото, че той погледна цялата земя и каза: не намери нито един на когото да се довери. Господи, ние се молим, поглеждайки към Севлиево, той да намери много хора, на когото той да се довери. Амин! Религиозните хора са най-правите хора, но за себе си, разбира се. На тях нищо не можеш да им кажеш. Те знаят всичко, разбират всичко и нямат нужда от нищо. Духът на религия поставя покривало върху очите на хората, за да не разберат истинското състояние, в което се намират. Религиозните хора се интересуват от служението на човека, а Бог се интересува от живота на човека. Амин. Затова подобава на Бог да му служим. Добре. Религиозните хора, както прочетох, се интересуват от служението на човека, а Бог се интересува от живота на човека. Лот ходеше с Аврам заради облагите. В момента, в който му стана широко около врата, той се отдели от Аврам. Това, което Лот не разбираше, е, че той беше благословен поради Аврам. Успехът. Чуйте това. Успехът на твоя живот се крие в успеха на този, който Бог ти е изпратил. Амин. Успехът на Креми се крие в успеха на това, което Бог прави в живота на пастор Пламен. Така че тя може да бъде успешна поради Пламен, когато Бог изпрати него в нейния живот. Амин. Ти можеш да бъдеш успешен чрез брачен ти партньор, затова, че Бог ти го е изпратил. Ти можеш да бъдеш успешен поради децата, които Бог ти е дал. Вау, това не е в записките ми. Аз имам Самуил и Естир. Благословен съм с тях, но не се замислих, че Господ може да ме благослови с успех, благодарение на това, че Бог ми е дал тях. Вау, слава на Бога. Така че ти можеш да бъдеш успешен чрез живота на този, когото ти е изпратил. Брачен партньор, деца, съседи. Вчера ходихме да отключим апартамента си и на вратата се засягахме с една баба, която е на много години, защото си личеше, че е много възрастна жена, с чанти. Може ли да ми оставите отворена само вратата да мога да мина? И аз оставих вратата отворена така, нали, да мине, и тя мина и само почна. Вие ли купихте апартамента? Ние викаме да. Господ да ви благослови, да ви пази, Господ да пази децата ви. И си викам: Господи, само какъв език духовен, толкова ме напои, че се почувствах като добра градина, добре напоена. И като влязахме вътре, бяхме наистина много насърчени от думите на тази жена. Благослови поколенията ни, децата ни, домът ни, всичко абсолютно. Ето това е наистина ангел, изпратен от Бога. Та успехът ти на твоя живот се крие в успеха на този, който Бог ти е изпратил. Разбираме ли го това? Една църква се молила техния пастир да е благословен, защото разбирали, че успеха на техния лидер е огледало и за техния успех. Елисей служеше на Илия като син на баща си.
Някой, който е там за бащата, а не за помазанието, което той носи, ще приеме и помазанието на бащата. Амин. Елисей прие двоен дял от духа на Илия. Амин. В 3 Йоан, 18 стих, Йоан насърчава днес църква Шалом с думите: Дечица, нека любовта ни не е само на думи или приказки, а да бъде истинска и да се изразява и на дело. Амин. Аз съм сигурен, че много от нас, които стоим тук, са минали през един период на разочарование. Попаднал е на ситуации, в които някой му е казвал: обичам те, брат, тупам те под рамото, с теб съм сестра. Обаче, когато е изпадал в ситуация, в която имам нужда, няма го брата, няма е сестрата. Аз съм сигурен, че доста от хората са минали през такъв период. Аз самия наистина съм минал. Това е провокирало в мен да се задам въпроса: как може някой да ти каже, че те обича, а не е до теб, не те подкрепя? Как може някой да ти каже, че те обича, но не ти се обажда, някак си не те търси? Дори когато, примерно, решиш някак си така леко библейско да го изобличиш, да му кажеш: бе, брат, не си ме търсил, нали? Не си ми писал: брат, много проблеми имах през тази седмица, много... или много на работа съм, или не мога, нали, някакси графика ми е такъв, че не ми остава това време. Вижте, замислям се върху това, че ако не ти остава време да благословиш някого, да потупаш по рамото някого, да кажеш топла дума на някого, няма смисъл да работиш, няма смисъл да се бъхтиш, няма смисъл да продължиш някак си напред, защото ти си изгубил много от времето. Нямам време, защото това направих и онова направих. Да, обаче това и онова, което ти си направил във времето, то е време, в което ти си го изгубил, защото не си бил пълноценен за някого. Една топла дума от понеделник до неделя, която може да отнеме 1 минута, ти си спечелил си цялото време на своя страна. Попадали ли сте в ситуация, в която си благословил някого, обадил се на някого, благословил си някого и този някой ти казва: толкова много благословен се чувствам, че ми се обади и че ми каза това, че ме насърчи. Какво е чувството, което изпитваш, когато някой срещу теб ти каже: благословен съм, че ти ми се обади и ме насърчи? Какво изпитваш ти в този момент? Моля? Блаженство, лекота, хармония, нежност, свежест, натоварен, изморен от тежкия ден. Влизаш под душа и излизаш свеж. Ей, това е. Влизам под душа на помазанието на Святия Дух и излизам свеж. Едно насърчение, което носи голямо помазание и достига до твоето сърце, носи свежест за сухото ти сърце. За натовареното ти сърце. За безводната земя. Амин. Дечица Шаломски. Аз говоря на моята църква, аз говоря на моите брати и сестри. И тези, които слушат и се почувстват докоснати и го приемат за себе си, благословени да бъдат. Амин. Амин. Дечица Шаломски, нека любовта ни не е само на думи или приказки, а да бъде истинска и да се изразява на дело. Виждате ли кога е истинска? Йоан казва да бъде истинска и няма точка тук. Изречението продължава: и да се изразява на дело. Тя е истинска, когато думите са подплатени от дела. Амин. Затова е подобава на Бог да му служим. Вау, този път ми харесахте. Амин, браво. И все по-добри ще бъдете. Амин. В Ефесяни 4 глава, 29 стих се казва: нито една гнила дума да не излиза от устата ви, а само добри дела, с които да укрепвате другите. Амин.
От този стих разбираме, че думите какво правят? Укрепват другите. Как самите думи имат своето действие. Дума, казана на място, има своето действие. Амин. Халелуя. Когато говорим за думи и дела, тук може да говорим за любовта, защото любовта е и думи и дела. Между другото, преди няколко дена се замислих за това, просто така, докато работим, ми дойде едно откровение. И Господ ми каза, по-скоро даже ме попита. Знаеш ли коя е думата, която е синоним на любов? Ми викам, Господи, да обичам. Той каза, даване. Синоним на думата любов е даване. Любовта е да дадеш. Без да очакваш нещо да вземеш. Това да обичаш означава да даваш и това да даваш означава да обичаш, защото няма да даваш, ако не обичаш. Амин. Халелуя. Защото Бог толкова възлюби света не само на думи, но и на дела. Че какво направи? Даде. Даде. Любовта му даде, любовта му не взе. Даде. Амин. Че даде своя единствен син. Той не даде трохи. Искам и да акцентирам този стих и на това, че той не даде остатъка. Той не даде половината. Той даде всичкото, което имаше. И въпрос, децата ти, всичкото ли е това, което вие имате и живеете? Нали така? Вие като родители живеете за децата си, нали? Обичате ги. Давате всичко за тях. Защото Бог толкова възлюби света, че даде. И един жив пример на любов, основано не само на думи, но и на дело. И както казах и от началото, ние сме обсипани с думи. Слушаме проповеди. Можем да се срещаме и с служители, които много могат да проповядат и много могат да споделят. Но да бъдат толкова заети с благотворителност. Могат да бъдат толкова много заети с конференции, с семинари. Това са толкова много хубави неща. Това обединява толкова много хора на едно, семинари, конференции, събирания, женски, мъжки, лагери. Това са толкова хубави неща. Обединява толкова нации, толкова градове, толкова деноминации. Но колко още по-хубаво, когато служител от църквата през седмицата посещава някого, обажда се на някого и излиза с някого. И аз съм много благословен, че имаме пастор Пламен в църквата си, в живота си, защото той наистина е пример за човек, който обажда се и излизаме с, и излиза с много хора от църквата. Това е любов и на действие. Останах толкова много впечатлен от отговорите на малки деца, към които професионалисти са им задали въпрос какво е любов. И аз се подбрах само няколко малки деца, изказите на няколко малки деца. Едно от децата се казва Карл. Той е само на 5 годинки и чуйте какво той отговаря на въпроса какво според теб е любов. Любов е когато ти отиваш да си купиш нещо за ядене и даваш на някого повече от твоя чипс, без да искаш той да ти дава изобщо от своя. Амин! Така ли е? Вие виждате ли тук думи подправени с дела? Виждате ли думи лишени от дела тук? Не, нали? Другото дете, което ме изуми, което не си спомням някак си да сме го правили в къщи, но обещавам да го направим, Радостина. Това е на Тери. На 4 годинки е. Само на 4 годинки. Любов е когато мама прави кафе на татко и сръбва от чашата му, преди да му я даде, за да е сигурна, че е хубаво и не пари. Амин! Тук пак имам въпрос. Тук
думите на това дете лишени ли са от дела? Не са. Друго дете. Ники на 6 години. Любов е когато казваш на едно момче, че харесваш ризата му, когато го виждаш с нея всеки ден. Това е. Това е детската любов. Схванахте ли го това? Амин. И последното дете, защото много деца, събрах тук стати на много деца, но последно, Джесика на 8 години. При един конкурс трябвало да се определи най-грижовното дете. Победителят било едно 4-годишно момченце, казва Джесика, чието възрастен съсед наскоро изгубил съпругата си. Когато видяло, че мъжът плаче, малкото дете отишло в двора на господина. Покатерило се в скута му и останало седнало там. Когато се върнало при майка си, тя го попитала какво е казал на съседа. А мълчуганът казал: нищо, само му помогнах да се поплаче. Слава на Бога! Делата говорят даже повече от думите. И тук не виждаме думи. Но искам да ви кажа, че в делата има много повече от думи, отколкото в думите действия. Амин. Подобава и на Бог да му служим? Точно така. Наистина. Наистина е така. Помолих Господ да помогне на моя ближен и да занесе благовестието в далечни земи и да утеши болните. Но той ми каза: ако ме обичаш, бъди моите ръце. Помолих Господ да отиде при умиращия и да помогне на сирачето на улицата и да посети затворниците. Но той ми каза: ако ме обичаш, бъди моите крака. Помолих Господ да помогне на бедните хора и да се погрижи за всяко плачещо дете и да снабди нуждата на всеки човек. Но той ми каза: ако ме обичаш, бъди моите очи. Казах на Господ: искам да ти служа, но не знам откъде да започна. Искам да ти служа, но не знам откъде да започна. Питали ли сте този въпрос някога? Искам да ти служа, но откъде да започна? Да обичаш е отговорът ми, каза той. Ако ме обичаш, бъди моето сърце. Не всеки може да направи всичко, но всеки може да направи нещо. Амин. Халелуя. Искам да прочетем един отказ от Яков, 2 глава. От 14 стих надолу. Яков 2, 14 надолу. Каква полза, братя и сестри мои, ако някой казва, че има вяра, а няма? Точно. Браво. Оцелихте. Може ли само вярата да го спаси? Ако някой брат или сестра нямат какво да облекат и ежедневно гладуват, а някой от вас им рече: вървете си с мир и гледайте да се стоплите и да се нахраните, без да им даде потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е точно мъртва е. Но ще рече някой: ти имаш вяра, пък аз имам дела. Покажи ми вярата си без твоите дела, а аз ще ти покажа вярата си с моите дела. Ти вярваш, че Бог е един. Супер, добре правиш. Той бесовете вярват и треперят.
Но искаш ли да разбереш, суетни човече, че вярата без дела е мъртва? Нима Авраам, нашия праотец, не получи оправдание с дела, като положи върху жертвеника сина си, Исак. Виждаш, че вярата съдействаше на делата му и чрез делата вярата достигна съвършенство. Така се изпълни писанието, което казва: Авраам повярва на Бог и това му бе зачетено за оправдание и бе наречен Божий приятел. Ако аз и ти постоянстваме в това да бъдем заблагословени и на думи, и на дела, предложението на Бог за приятелство няма да закъсне. Думата съдействаше много ми харесва в този текст. Двадесет и втория стих. Виждаш, че вярата съдействаше на делата му и чрез делата вярата достигна съвършенство. Думите ти стават съвършени, когато добавяш към тях дела. Делата ти стават съвършени, когато ги подправяш с думи. Когато те си взаимодействат помежду си, ти определено ще бъдеш приятел на Бога, на когото може да се разчита и може да се има доверие. Амин. Когато се провалиш в дела или в думи, не забравяй, че ти имаш възможност да опитваш. Не се отказвай. Ще ви споделя в каква насока имах разсъждение и си мислех това да говоря. Това, за което Бог е променил. Това, за което исках да споделя е: не можем сами да достигнем до небето. Не можем сами да разширим Божието царство. Ние винаги ще имаме нужда просто поне от един до себе си. Това беше словото, за което толкова много разсъждаваш през вчерашния ден. Трябва да имаш поне един човек до себе си, с когото просто да правиш нещо. Не се опитвай да правиш нещата сам. Не се опитвай да разшириш царството на Бога сам. Защото сме чували тая поговорка. Една птичка пролет не прави. Един християнин Божието царство не може да го разшири. Божието слово ни нарича съработници. Не си перфектен, не си съвършен и не можеш да правиш нещата сам. И ако си мислил до сега, че можеш да правиш всичко сам, имам добра новина за теб. Няма да можеш. Няма да можеш. Ти ще стигнеш до провал. Ти имаш нужда от някого, защото Божието слово ни насърчава, че по-добре са двама, отколкото един. Не можеш сам. Жената има нужда от мъжа си. Родителите имат нужда от децата си. Имаме нужда от съседите си. Имаме нужда от брата и сестрата до себе си. Пастор има нужда от хвалението. Хвалението има нужда от хора, които да чистят. Хората, които чистят, има нужда от които да даряват. Виж, това е едно тяло, което трябва да функционира в едно. Амин. Халелуя. По време на подготовка за изпити, когато Илиянка ужасно много искала да бъде толкова перфектна, студентите да отворят очи и уши, всичките чифтове, които имат, когато Илиянка ужасно много искала да бъде толкова перфектна, колкото госпожата, и да направи теста си без нито една грешка, Святия Дух заговори. Мили младежи, Святия Дух говори дори по време на изпит. Амин. Заговори в сърцето и следното. Не се стреми да го направиш съвършено като госпожата. Не се опитвай да бъде без грешки. Перфектно. Направи го по най-добрия начин, по който можеш. Дори да е пълно с грешки, госпожата ще ти ги поправи и другия път грешките ще бъдат по-малко, защото ще помниш поправеното.
Така ли? Не можеш да стигнеш до съвършенство, без да правиш грешки. С опитване се научава. Не се страхувай да не сгрешиш, като опитваш сам да правиш нещата. Когато опитваш, ще грешиш, но така ще се научиш. Ако не се опитваш и чакаш все да ти е подредено и перфектно всичко, няма да се научиш. От опит ще познаеш и ще се научиш. Когато опитваш, последствията са следните. Първо, виждаш, че не е толкова лесно, колкото изглежда отстрани, когато гледаш другия, но и че не е толкова страшно, колкото се е струвало. И второ, започваш плахо да излагаш своето лично мнение и така опитваш дали е вярно и в крайна сметка стигаш до истината, защото я търсиш. И трето, започваш да се оформяш като личност, да се учиш сам да вършиш нещата и така да растеш. Опитвай. Никога не се предавай. Амин. Затова ви насърчавам. Живейте живот на действие. Добре е да живеем живот на дела. По време на хвалението, докато пеехме, се замислих и за това колко пеем, издигам ръце и те хваля пред целия свят. Не мога да пея, но схващате идеята. Отивам на работа и съм в събранието на пресмивателите, и съм в събранието на коментаторите. България няма да се оправи. И ти казваш, така е. Политиците са такива, така е. Църквите не са такива, така е. И ти подкрепиш и някак си неусетно влизаш в събранието на пресмивателите и в пътя на грешните. Това е в понеделник. А вчера неделя пях, издигам ръце и те хваля пред целия свят. Аз какво правя пред целия свят? Господи, само ти знаеш. Разбирате ли, някак си не се връзват нещата. Искам утешителя. Имам нужда от утешение, но искам утешителя. Имам нужда от изцеление, но искам изцелителя. Имам нужда от снабдяване, но искам снабдителя. И когато ножа опре до кокала, вайкане, охкане, пъшкане, кряхкане. Няма го снабдителя, няма го утешителя, няма го поправителя, няма го насърчителя. Беше в неделя. Не се понеделник. То е с работно време. От 8 до 5. Но искам да ви кажа, че Бог няма работно време. И това ме прави толкова много щастлив. Амин! Слава на Бога! Слава да бъде на Господ, че не живее и не работи в работно време от 8 до 5, че за Него нямат значение събота и неделя, за Него няма значение, че утре е 8, понеделник, и понеже утре е почивен ден, защото вчера беше празничен ден, Исус не почива, Той ще работи. И Той ще работи за твоя полза. Той не работи за своя полза. За Него няма значение, че е 31 или 1 януари и целият свят почива. Една добра новина. Когато ние спим, Той не спи, но Той бди, дори през нощта. Амин. Много може да пеем. Много може да се насърчаваме. Искам да ви кажа, че не е лесно. Не е лесно да вземеш думите и делата и да ги комбинираш в едно. Но не е и толкова трудно, колкото се струва, както и видяхме в историята на Илиянка. Ако опиташ, ще разбереш, че е много трудно, но не е невъзможно. Амин. Ето за това е подобава на Бог да му служим. Амин. Приключвам вече, няма да ви задушавам. 45 минути. Приключвам. Много страници.
По благодат, да. Ще завърша с две неща. С една история за най-красивото сърце и с две изречения. Най-красивото сърце. И искам да си тръгнем от тук, помняйки тази история и да разберем всъщност колко много важни са и думите и делата в нашия християнски живот. Живота, който ние живеем като християни. Думите и делата са от много голямо значение. И Бог каза и стана. Бог каза да бъде светлина и стана светлина. Бог каза да бъде това и стана това. Бог говори с думи и то се появява. Аз ви благославям да бъдете хора, чието думи са пълни с сила и с благодат и с помазани. И когато кажете в името на Исус, то да стане. Амин. И повярвайте ми, това ще бъде голям пример за хората навън. Защото хората, елементарен пример за изцеление, ма как се случват нещата, болен бил еди си кой, чували сме свидетелства и как Господ те е изцелявал. Жена ми е имала възможност да благовества на един наш съсед, който е имал един турски магазин под блока. Той е пълен с псориазис от главата до краката, абсолютно целя, въобще ужас е. И тогава жена ми каза, аз бях болна от това. Не можех да ходя на училище. Абсолютно беше толкова жестоко. Това, с което моята съпруга се пребори. Медицината е доказала, че това нещо е нелечимо. Но Исус доказа друго, че то е лечимо. В биологията Исус е роден от жена. Амин. От гледна точка на биологията Исус е роден от жена. Той не е биолог. Той не е завършил висше образование, но го наричаха учител. Това е велико. Той не е завършил медицина, но е изцелявал болни. Халелуя! Защо? Защото и думите му и делата му вървяха ръка за ръка. Представете ли си живота на Исус да проповядва на планината, да проповядва на долината, да проповядва на равнината, да проповядва по градове и села? Няма изцеление, няма освобождение, няма промяна, няма докосване, няма спасение, няма нищо. Представете ли си живота на Исус от такава гледна точка? Библията е изцяло описана какво Исус прави. Исус говори и изцеляваше болни. Исус говори и освобождаваше от демони. Исус говори и водеше души до спасение и до покаяние. Нямаше нещо, което той да говори само празни думи. Като Чичо пастора. Дед каза на румънски ли беше какво? Минти не мале или каквото беше там. Капаци на мале, минти не мале. Да, бабата на пастор Кремена го казваше. Голяма глава, ма празна глава. Не, при Исус няма такова нещо. Главата му толкова е пълна, че той е влял в днешните християни много в нашата глава. Амин. И да ви дам един друг пример. Пак не е в записките ми. Вау, халелуя. В църквата, описана в Деяните на апостоли, всички се събираха и какво правиха всички заедно? Участваха. Тази дума участваха е много, много силна дума. Участваха в преумяването на хляба, в дарението и в какво ли не. Това, на което бяха учени, те действаха и живееха. Да се върна на най-красивото сърце, сигурно ви е любопитно, кое е най-красивото сърце. Един ден млад мъж застанал в центъра на града, обявявайки на всеослушание, че има най-красивото сърце на околността. Насъбрали се много хора и започнали да се любуват на сърцето му. То наистина било от безукорна хубост. Нямало петна по него, никакви неравности и нищо. И хората се съгласили с него. Това било най-красивото сърце, което били виждали. От някъде се появил старец и рекал: твоето сърце не притежава хубостта на моето. А сега не появява се тук един сблъсък, кое е най-хубавото сърце. На събралото се множество
И младият мъж погледнали сърцето на стареца. То биело силно, но цялото било в белези и на места липсвали части, които били заменени от други. Та приличали на кръпки с разцъфвани краища. На други места парчетата липсвали изцяло и се били образували дълбоки бръзди. Хората гледали смаяни стареца. Как било възможно да твърди, че неговото сърце било по-хубаво? Младият мъж, като видял какво е състоянието и сърцето на стареца, се е разсмял и рекал: ти май се шегуваш. Да сравняваш сърцето си с моето? Моето е перфектно, а твоето е кръпка до кръпка, бръзда до бръзда. Да, отговори стареца. Чуйте колко мъдро. Твоето сърце изглежда прекрасно, но аз и за миг не бих го разменил за моето. Да, твоето сърце е хубаво, но аз не бих го разменил и за миг с моето. Все пак стареца не си дава своето сърце. Всеки белег върху сърцето ми, чуйте, е знак за един човек, на когото съм му дал любовта си. Аз откъсвам по едно парче от сърцето си и го подарявам понякога и на мен подаряват късче сърце, което приляга на мястото, от което съм откъснал от моето. Ама нали късчетата не са точно премерени, затова и ръбовете понякога. Но аз много ценя тези ръбове. Те са ми много скъпи, защото ми напомнят за любовта, която делим с този човек. Понякога съм дарявал от моето сърце, без другия да ми е давал от своето. От това са празните бръзди, които са останали. Да даряваш любов означава и да рискуваш. И въпреки, че тези бръзди са болезнени, те са останали отворени, за да ми напомнят за любовта, която изпитвам към тези хора. И аз се надявам един ден те да се върнат и да изпълнят празните места. Сега разбираш ли, коя е истинската красота? Господи, ние искаме да имаме Твоето сърце. Сърцето Ти, което е пълно с белези. Сърцето, което Ти си отдал за нас. И беше наранено и наскърбено заради нас. Халелуя. И завършвам с тези две изречения. Имало едно време един човек, който вярва в Бог. Изведнъж, когато той се молил на Господа, минали покрай него 4 нещастни хора. Бездомник, гладен, сляп и куц. Виждайки тези нещастници, човекът започнал да роптае против Бога. О, Творче! Как може да бъдеш Бог на любовта и щастието и да не помагаш на тези бедни хора? Отговор не дошъл, но той настоятелно чакал. И докато чакал, чул тих глас. Аз направих за тях много. Аз създадох теб. Амин. Халелуя. Нека наведем глави да се помолим. Креми. Халелуя. Аз се моля в тази последна молитва да изпитаме сърцата си. Ние може да изпитваме и огорчение за това, че хора са говорили много, но не са ни подкрепили на дело. А може да се замислим и за друго. Ами ако ние сме били хора, които само говорят и не действат, нека помолим за прошка от Бог. Когато направих Господната трапеза, когато правих питката, видях как питката винаги всеки път тя се свива, придобива една странна форма. И докато правих питката, се замислих тялото на Исус с каква форма е придобил след бичуванията, след хулите. Без значение каква е формата, която придоби тялото му, Той го даде. Той даде тялото си, Той даде сърцето си. И нека се помолим Господ да ни даде това сърце. С кръпки, с белези. По-добре с кръпки, по-добре с белези. По-добре с бръзди. По-добре с липсващи парчета. Но възхитени от това, че те са, от това, че ние сме дали толкова много за другия.
Страхувай се от чистото, съвършеното сърце, защото то не е дал от гладкото сърце. Халелуя. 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 Господи, покланяме се. Покланяме се пред Теб. И замисляйки се какво сърце носиш, ние горещо копне да имаме това сърце. Ние се молим да имаме това сърце, Господи. Облечи ни в това сърце на любов, на отдаденост, на жертване. Освободи ни от мисълта, която врага се опитал да насъди в нас, че да дадем, това ще ни изхаби. По-добре е да бъда изхабен за Господа, отколкото да ръждясам. Защото стоейки на едно място може да ръждясаме от нищото, от неправенето на нищо. Затова нека думите ни днес да бъдат по-добре да се изхабя за Господа, отколкото да ръждясам. Господи, какво мога да дам днес? Нека това да бъде въпроса на всяко едно сърце днес. Какво мога да дам днес? На кого мога да дам? Как мога да го дам? И защо го давам? Господи, изпитвай мотивите ни. Нека да бъдем даващи, жертващи. Аз декларирам думите ни да имат тежест, да имат стойност. Когато кажем и то да стане. Защото, Господи, Ти си ни дал тази власт. Ние не сме лишени от мъдрост. Ние не сме лишени от власт. Ти си ни благословил с тях. И аз се моля да ни дадеш, Господи, да ни обучиш в това как да използваме властта, която Ти ни даде. Как да използваме мъдростта, която Ти ни даде. Как да използваме знанието, което Ти ни даде и откровението, което Ти ни даваш. Господи, аз се моля всяка сутрин, в която ние се събуждаме, да се събудим с въпроса: днес какво Ти искаш да направиш с мен и чрез мен? Ден, в който ние не сме дали нещо на някого. Господи, това е изхабен ден, това е изгубен ден. А ние не искаме да губим дните си на тази земя в нищо. Изкупвайте благовремието, защото дните са лоши. И наистина е така, Господи. Ние живеем в едно време, в което светът ни налага да взимаме колкото може с пълни шепи. Ние живеем в един свят, в който ни е насадено да вземем, но не и да дадем. И аз благославям, Господи, моите брати и сестри с дни, в които да даваме, да жертваме. Халелуя! И ако се зададем въпроса как да радвам сърцето на Господ, ето това е начин да радваш сърцето му. Ето това е начин да зарадваш бащиното сърце. Ето това е начин детето да радва своя баща. Като дадеш нещо, жертваш нещо, дадеш най-доброто от себе си. И ние искаме да те радваме, Господи. Ние не искаме да губим време, в което да те наскърбяваме. Ние не искаме да те разпъваме. Ние не искаме, Господи, да те бичуваме. Ние искаме, Господи, да се наслаждаваме на Твоето присъствие, давайки най-доброто от себе си. Извиквам помазанието на Святия Дух да слезе над нас. И Святия Дух да ни обучи как да говорим и да действаме. Как да живеем в вяра и дела. Как вярата ни и делата ни да се взаимодействат. Ние не искаме да бъдем забравливи слушатели, но ние искаме да бъдем деятелни изпълнители на Божието Слово. Благодаря Ти, Господи, за този ден, за тази служба, за това хваление,
за това слово. Благодаря ти, че и днес ние сме имали възможност да се видим с теб, да се срещнем с теб. Благодаря ти, Господи, че ние можем да дойдем при теб по всяко време. Няма ден, няма час, няма записване. Благодаря ти, че достъпът до теб е свободен винаги. Разпусни ни с Твоят мир, Господи. И ни говори през седмицата, Боже. И ни напомня и за това слово, Господи. Аз се моля това слово непрекъснато да дойде до ума ни, до сърцето ни през тази седмица. Да даде плод, Господи, и да породи свидетелства за другата неделя. Халелуя! Аз декларирам всяко слово, което излиза от Божията уста, да даде свидетелство във всяка следваща служба. Защото това ще бъде признак, че Господ действа и говори. Благодаря ти, Господи. В името на Отец, Син и Святи Дух ние се молим, покланяме се и те величаем, защото Твоята слава покрива цялата земя. Че Твоята милост е от века и до века и тя няма край. Халелуя! И Божията църква казва Амин. Амин. Подобава на Бог да му служим? Амин.